До сега говориха експерти, хора, експерти по комуникации, но едно нещо е да слушаш за правосъдие по медиите, да четеш в електронни сайтове, съвсем друго е да го преживееш, когато влезеш в тази зала. Не ви пожелавам да го преживявате, ако вие сте клиент на тази сграда, имате нужда от правосъдие, някой да ви реши делото. Ей, пък вие да бъдете несправедливо обвиняем, без да знаете какво всъщност ще се случи с вас или не. Но искам да покажа един човек, който да ни покаже, да ни каже някакво думи, какво е всъщност правосъдието на терен. Росен Рашков, заповядайте. Може да обясниш какво всъщност изучава правосъдие на терен. Здравейте, приятели! Много дълго и много голям интерес, аз лично очаках този доклад. Моите колеги казаха как го виждат, ще ви кажа как го виждам аз. Докладът всъщност не е среден трип. Докладът е един звучен шамар, който продължава да ехти. Да, утре ще ви обясняват как той е отличен, как е страхотен, как е висока оценка за България. Това просто не е вярно. Всъщност, властта се страхува. Страхува се от това, което стана, страхува се от вас, страхува се, защото вие, всички ние, които сме на площада, сме един заспал гигант, който вече се събуди, който няма как да бъде приспан. За първи път Европейската комисия каза с ясни думи къде е проблема и го посочи. Посочи, че България няма резултати в борбата с корупцията, че главният прокурор е безконтролен. И посочи проблема съвсем ясно. Какво значи, тук пише за мен, правосъдие за всеки? Знаете ли правосъдие какво значи? Може би е търговия или? Търговия ли е правосъдие? Правосъдието значи едно нещо. Правосъдието значи справедливост за всеки. Справедливост. Справедливост значи, когато се окажете в тази ситуация или се окажете в тази зала, да не се страхувате. Да не се страхувате от репресия срещу вас. Да вярвате в чистотата на съдебната система. Да вярвате, че тя ще ви защити. Докато обаче тя е поставена под тази обсада 30 годишна, това няма кой да ви го гарантира. Може да го гарантирате само вие и то, докато сте на площада, докато изразявате неумолимо своята воля за промяна, не за подмяна. За промяна. Повярвайте ми, статуквото е див страх от това, което се случва. По проста причина, че те вече знаят, че няма как да бъде подменено и този процес не може да бъде спрян. Този гигант не може да бъде приспан. Ще ви разкажа малко подробности за това какво се случва в арестите и какво е всъщност ситуацията, какво се случва в съдебните зали, как огромна част от хората, които са задържани абсолютно без причина, са обвинени в престъпления, които просто не съществуват. И това се прави отново с цел една. Да бъдат сплашени тези хора, да бъдат прибрани. Не се страхувайте. Всъщност, не е важно дали човек е страхлив или се страхува или не. Важно е да живее със страха, но да не позволява той да го определя. Да продължава напред. Бъдете упорити. Капката дълбае камъка бавно, но упорито, неумолимо. Не отстъпайте, не заспивайте отново. Всъщност, ситуацията в арестите е плачевна, тя е трагична. Оказва се, че дори ние, адвокатите, които трябва да сме вашите защитници, съвсем наскоро при няколко дни се оказа, че влизайки в сградата на следствието, влизайки в сградата
на следствения арест трябва да предаваме своите телефони. Вие представете ли си? Тази заповед е издадена преди 2 години. Ще взете ли някой от вас от кой е издадена тази заповед? Не, от сегашния главен прокурор, Иван Гешев. Ами може би следващия или той, или който е на тази позиция, ще реши, че ние трябва да влизаме по бельо. Или да влизаме без обувки, или просто да няма адвокат. Всъщност всичко в момента зависи от вас. Всичко зависи тук и то се решава сега. Моите колеги преди малко казаха, властта в лицето на КПКОНПИ е казвала, няма да ви даваме отговор, защото ние сме търговско дружество. СДВР казва, няма да ви даваме отговор, не ви дължим отговор, кога бием, кога пръскаме и как бием, това не е ваша работа. Тоест, те ви казват едно, те ви считат за стадо, те ви считат за папуач, явно, щом такова отношение имат към вас. Вие не сте стадо, ние не сме стадо, ние сме суверен. Всеки един от вас е клетките от този голям организъм, който вече е буден. Всъщност, за да може да има всеки от вас това, което пише тук за мен, вие трябва да продължавате да стоите и да отстоявате тези права и да не позволявате да заспи този гигант. Иначе всичко, което до тук се е случило, тези 80 дни ще бъде изгубено. Да, нещата загубиха тази острота. Протеста загуби тази острота. Но това не означава, че трябва да се отказва. Всъщност, знаете ли къде е силата у един човек, у една личност? Неговата физика? Не, никога не е в това. Силата на един човек е в неговата воля. Можете да оковете един човек, да го унищожите, но никога не може да причупите волята му, докато той самия не го реши. Всъщност, всичко зависи от вашата воля и от вашата непримиримост. Господин Гешев чух да казва в изказване, че много било важно и най-важното нещо било да има повече арести в тази държава. Съгласни ли се с тази? Какво трябва да има? Не трябва да има арести, трябва да има справедливост! Това е справедливост за всеки един български гражданин. Тази справедливост обаче минава през промяна начина, по който е устроена съдебната система. Тук моите колеги много правилно отбелязаха, действително тази фигура на главния прокурор, и тя всъщност е с изключително разширени правомощия, дори над конституционни. Всъщност конституцията пише, че главният прокурор упражнява надзор за законност и упражнява методическо ръководство върху прокуратурата. Нищо повече. Законът за съдебната власт обаче тези правомощия са ужасно много разширени. Ето откъде може да се тръгне да се разплита кълбо. Другия много важен момент е да бъде силно намалена политическата квота в ВСС, за да не може изпълнителната власт да влияе така на съдебната власт, която трябва. Тя трябва да осигури тази справедливост, която иска всеки от вас, без която всъщност живота няма смисъл. Нормалният живот, ако за един човек няма справедливост, за какво? Това е всъщност основна ценност. Готови ли сте за малко сигурност да продадете своята справедливост и своята свобода? Да? Не! Благодаря ви.